Добре дошли в този експериментален мач на Warcraft 3, версия 1.3.1.1. Днес ще направим нещо необичайно и забавно, ще се изправя сам срещу себе си. Стартирам играта и отварям Local Area Network в два отделни прозореца. От едната страна ще застана като играч на хората, а от другата като водач на орките. Това е своеобразен тест, но и показно как дори сам можеш да си създадеш интересно предизвикателство. Наистина ще ви покажа. В първия прозорец избирам расата на хората. Те са добре организирани, разчитат на дисциплина, технологии и силата на съюзите си. От другата страна, във втория прозорец, орките влизат в ролята на противника. Те носят сурова мощ, сила и ярост. Тяхната философия е пряка да ударят силно и бързо, преди врагът да е успял да се подготви. Играчите трябва да са два. След като създам играта и картата се зареди, започвам строежа на първите си бази. Като човек създавам ферми, бараки и основните постройки, които ще ми осигурят войска и ресурси. В прозореца на орките започвам с типичните зидани къщи, военни казарми и подготовка за ранна атака. Така изграждам две различни стратегии едновременно, дисциплинирана защита при хората и агресивен натиск при орките. Наистина има натиск. Първата малка схватка не закъснява. От страната на орките изпращам герой и един грънт, за да проверят силата на врага. Те влизат в двубой срещу пехотинец, герой и джудже от страната на хората. Сблъсъкът е напрегнат, но демонстрира колко важно е правилното комбиниране на единици. Дори една на пръв поглед по-слаба група може да надделее, ако е подкрепена от подходящите умения и тактика. След този първи сблъсък преминавам към нова демонстрация. При хората изграждам защитни кули около базата. Кулите са класическа тактика, макар и статични, те позволяват да спреш многобройни атаки и да печелиш време за развитие. Тази част от играта показва колко важно е не само да нападаш, но и да мислиш за стабилна отбрана. Докато базата на хората укрепва, орките продължават да изграждат своята армия. Те разчитат на грънтове, шамани и други бойци, готови да нанесат удар. В този момент вече има усещане за надигаща се битка, но аз избирам да не довеждам нещата до финален сблъсък. Вместо това показвам как се събира армия и как се подготвя стратегия. Хубави са и са силни и добри. Фокусът на това видео е демонстрацията, как можеш да създадеш мач срещу себе си, да тестваш различни подходи и да изследваш силата на двете раси. Не става дума за това кой ще спечели, а за това какви тактики можеш да изпробваш. В края на записа показвам как армията на хората расте. Героят, подкрепен от пехотинци и джуджета, вече изглежда готов да тръгне в решителна атака. Орките, от своя страна, също не стоят с скръстени ръце, грънтовете чакат заповед за удар. Но вместо да покажа битката до край, оставям я на въображението. Защото целта е не да се види финалът, а подготовката, строежът, събирането на армия и изграждането на стратегия. Истина е, че ако сте заедно ще успеете да биете врага. Това беше един кратък експеримент с Warcraft 3. Показах как можеш да играеш срещу себе си в LAN режим, как се изграждат бази, как се тестват единици и как тактиката може да промени резултата още в началото. Понякога не е нужно да печелиш, за да научиш нещо, самият процес на подготовка е най-интересната част, истина е. Благодаря, че гледахте това видео. Това беше само тест, но може би следващия път ще доведем битката до край и ще видим кой ще надделее, хората или орките. До тогава, забавлявайте се и експериментирайте със собствените си стратегии. До скоро!